Господи. Затова Бог казва, аз ще възложа във вас Твоя дух. Святия Дух, който е в нас. Святия Дух, който прави да бъде изпълнен. Святия Дух е този, който учи как ние може да стоим пред царството царете. Защото ние да се преклоним с вяра, да бъдем достойни, разберете, че всеки път грехът идва. Грехът винаги търси врата Твоя. Сатана винаги гледа врата Твоя. Ако днес ти се хвърля тази мъртвица и си допуснал грехът в твоя живот, разберете, време е да се покаем, време е да изповядаме, време е да се посвещаваме на Господа, защото Бог казва, че този човек, който вие живеете, вие сте власти на този свят. Вие принадлежите на него тази власт. Държавата се принадлежи на Господа. Затова, че нека със сърцата си оставим нашия Господ. Нека да го призовем, защото Той е цар. Той е цар. Господи, ние ти благодарим. Ние ти благодарим, Господи, за живота, който ти ни даваш. Ние ти благодарим, Господи, за силата, която ни даваш. Ние ти благодарим, Господи, че можем да виждаме. Господи, ние ти благодарим за хляба и за водата, който ти предоставяш. Господи, ние ти благодарим за мъдростта, която ни даваш. Как да се обхождаме, как да можем да вземем решение и къде може да ходим, за да може да се посвещаваме. Ето, Господи, ти си казал, бъдете там на събранието на светили, за да може да бъдете посветени. Господи, моля ти сега, в Твоето велико име, Господи, нека този святия Дух, който е в нас, Господи, да разрешава на святия Дух. Затова разрешаваме на святия Дух, за да може да прави нашия Господ Исус Христос, който е разпънат на нас, който проявява труда си, за да имаме живот. И Той не е кратък, но да имаме живот и изобилие вече. Господи, ние ти благодарим. Ние ти благодарим, Господи, защото не знае утрешния ден, не знае дори след като завърши кризата, какво ще се случи. Но Господи, ти знаеш, затова ние се молим, Господи, да подчерпиш живота ни, Господи, да оправдаме няма човеци. Затова, Господи, за Святия Дух да ни научи, Святия Дух да ни научи, нека да разреши на Святия Дух, как да се подходим и как да стоим пред Царя на царете, който е Исус Христос. Господи, благодарим, защото наистина ние много често дори там, където ходим, било пред конвенцията, било пред президенти, ние знаем как може да стоим там, как може да се обичаме, как може да стане пред тези властни хора. Колко повече Господ трябва да бъде да разбере, че ние идваме пред Тебе, ние идваме пред Тебе да стоим на колене, прави, с сърцата си и да излизаме към Тебе. Заедно, Ти си моят цар, Ти си моят спасител, Ти си Ел Шадай. Господи, ние Ти благодарим, защото наистина Ти си Емануил, защото Ти си винаги с нас. Господи, ние Ти благодарим. Благодарим Ти, Господи, за Твоята сила, за Твоето помазание, за Твоето присъствие, Господи. Защото Ти, когато идваш в небето, Ти търсиш сърца, сърца наистина. Този час призовавам Твоето ни казват, Господи, за това Ти казваш, ето ме, извикай Ти към мен, Господи, ето, извикай Ти към мен, призовавам Ти Твоето име, Господи, имай Твоето помазание, Твоята сила, Твоята слава, нека слезе върху всеки един от нас, който сме родени от Теб, който търси Твоето присъствие, търси
защото ние се обновяваме в Теб. Силата ни е в Теб, вярата ни е в Теб, любовта ни е в Теб, смирението ни е в Теб. Затова няма да спрем, ще Те хвалим, ще Те величаем. Ти си благ, Ти си милостив, Господи. Ти обичаш и благославяш Твоят народ. Затова Ти бе разпънат на кръста и каза: моята кръв, която поливам за вас, не с тези, които само приемат Исус, но Исус боля кръвта си за целия свят. За това, който дойде при Исус, той ще бъде спасен, няма да бъде погубен, но ще бъде спасен, ще бъде изцелен, ще бъде благословен, ще бъде син, който означава цар, син, който ще бъде наследник на небето. И Господи, ние Ти благодарим за тази голяма любов, която Ти казваш, който е роден от мен, той ще бъде наследник на небесното царство. Господи, ние Ти благодарим, че Ти наистина, Господи, ни обичаш. Нека, Господи, сърцата ни да топтят единствено само на Теб, защото сърцето ми принадлежи на Теб, аз принадлежа на Теб, обичам Те, Татко, защото Ти го показа на кръста. Ти го показа на кръста, не само по филма, не само да четем, а това е мъка, това е, което Ти претърпя, скръб, за да може наистина ние да бъдем спасени от това проклятие. Моля Те, Татко, за това Твое хваление, помажи го, Господи, помажи Твоето хваление. Не е на човека, а това е Твое хваление, което Ти си избрал по име и си поставил духа си в тях, дарът, който те да издигат глас, дарбите, които да могат да свират по тези инструменти. И това нека да бъде, Господи, когато издигаме глас. И когато, Господи, всеки един инструмент, Господи, нот или ритъм, нека да събори всяка една стена, която Сатана винаги гледа да сложи пред нас, да издига тази стена. Затова Ти казваш: призовете Моето име, хвалете Моето име. Когато хвалите, казваш, че, Господи, Ти се радваш с тези, които Те хвалят. Затова, Господи, няма да спра. Дори когато да сме немощни, тогава сме по-силни, защото Ти казваш в Твоето Слово. Ти ни учиш, така и апостол Павел казва: Господи, ние вярваме в Твоето Слово. Твоето Слово е истинско. Твоето Слово е вечно. Затова искам Твоето Слово да бъде на първо място във всеки един от нас, в нашия живот. Няма да спра. Ще Те хваля. Затова, Господи, вярвам, че всеки един инструмент и гласен, всяка една струна, Господи, всеки един глас, когато издигаме, Господи, вярвам, че ще бъде като боен чук. Боен чук, който ще събори болестта, скръбта, всяка една тежина, всяка една бъркотия. Господи, докато хвалим Твоето име, нека да получим нашето изцеление. Там, където сме спряли, там, където казваме не можем, точно Ти там казваш: сега, в Моето име всичко ще стане. Защото, Господи, Ти правиш път там, където няма път. И Те моля, Господи, пътят да бъде в нашите сърца, в нашите умове. Обнови, Господи, обновявай пътни. Обнови, Господи. Дай ни, Господи, разсъждение в мъдрост. Дай
ни дух на мъдрост. Небето, което Господи, докато хвалим Твоето име, сърцата ни да се подпалят. Сърцата ни да се подпалят. Затова казваш, когато ме търсите, търсете с цялото сърце, с всичкия сум, с всичката си сила. Господи, Ти си там. Ти си там, когато наистина в духа и с вярата търсим. Затова Ти казваш, когато и да похлопят във вашата врата, отворете. И Исус Христос, нашият Спасител, хлопа. Хлопа на твоята врата. Това означава в твоето сърце. Ако си ужилен в нещо, което си извършил пред Бога като мерзост, покай се. Покай се за това нещо, за да може твоите молитви да бъдат достигнати до Исус Христос, Спасителя, до Отец, който е на небето. Senhor,
да може твоето сърце да хвали Господа. По някой път, може би с гласа си, ние хвалим нашия Господ. Но знаете ли, Бог иска с това, което ти можеш, не че не можеш. Когато хвалиш Господа, хвали го с твоето сърце. Защото дава поклонението. В сърцето, в душата е поклонението. Брати и сестри, в Господа, не знам кой през какво преминава или през какво е преминал, но искам да ви кажа, че ние заставаме пред царят на царете. Пред него сме. Въпросът не е да го виждаш, но да вярваш, че той е тук. Може да кажем амин. Когато ние вярваме, издигаме глас към нашия Спасител Исус Христос, разберете, че славата, помазанието ще слезе върху всеки един от нас. Тогава започва силата, тогава започва помазанието, тогава започва в нас вярата. Вярата започва в нас да промне. Искате ли вярата да промне? Разберете, всичко зависи от нас. Всичко зависи от нас. Ако искаш вярата, което е в Исус Христос, разреши на Святия Дух. Святия Дух е този, който ще ти даде посока на истинско поклонение. Ще бъдеш достоен пред Бога. Твоите молитви няма да бъдат до този таман, но твоите молитви ще стигнат до Исус, до Отец. Амин. Амин. Затова ние сме властени. Ние притежаваме Божието Слово. Амин. Словото на Господа е в нас. Вярваме ли? Амин. Амин. Словото на Бога е в нас. Исус Христос. Разберете, че започва в нас някаква вълна. Вълна, която ще ни докарва до Исус. Амин. Разберете, че всичко зависи от нас. Колко ние може да отделим сърцето си, колко може да дадем сърцето си, колко ние можем с сила да се наближим до Исус, колко ние можем да покажем тази любов, която ние обичаме Исус. Обичаме ли Исус? Не. Добре, нека да го покажем. Нека да покажем, че наистина ние обичаме, защото не е само с вяра, но казва с дела. Ако действието, което ние ще направим, разберете, няма значение. Като дойде помазанието върху теб, ти ще бъдеш оживен, твоето сърце ще почувства топлина, ти ще настръхваш. Това е присъствието на Святия Дух, което ти казва: сега е времето, сега е времето, което ти да застанеш пред Исус и да кажеш: Господи, ето ме, ето ме, тук съм, защото ти каза: елате, такива каквито сте, няма значение. Може би ти си мисля, че ти си най-грешният. Ами Исус Христос, точно за такива хора, Той бе разпънат на кръста, за да може ти да дължиш при Исус, да кажеш: Господи, кайвам се за моите грехове, пред Тебе съм царко, прости ми. Исус казва: ами моята кръв, готов ли си, приемаш ли? Ти ако кажеш: приемам моята възкресение, кръвта на Исус Христос идва по такъв начин да измива твоето сърце, твоите мисли, живота ти, за да можеш да се обвързаш в Господа. В света, по някой път нашите мисли така, дето казвам си: млад съм, имам живот още пред мен. И съзнай, братко и сестро, ако сега започне своите пет
Кажи чрез духа. Вярата в теб. Защото той е свят. Той е свят. Исус Христос е свят. Ако вярваш, кажи. Затова Исус каза: Своята любов, Твоята скръп, Твоя това казва, чрез Твоите негови изцеления. Алелуя! Ти, който си роден от Господа, още повече да вярваш, още повече да приемаш това, което Бог ти е приготвил. Разберете, нашият Исус Христос, Той ни е приготвил. Ние можем да приемаме, можем. Разберете, нещо, което ни трябва, ние отиваме, за да може да го вземем. Сега ние можем да вземем от Исус. Какво може да вземеш? Ами тази любов, тази милост, истинската вяра, която е Исус Христос. Болката си, кажи това, което като болка в теб, това, което те мъчи, това, което те вкарва в тръните. Разберете, овцата може да има тръни. Разберете, че Исус взема ножицата и започва да чисти тези тръни. Затова казва: святата му кръв да и очисти. Алелуя! Ако имаш някакъв трън, разреши на Исус да го махне. Съмнение. Кажи го на Господа в твоята болка. Съмнение. Алелуя! Често искаме да слушаме гласа на Бога. Искаме този глас да дойде до нас. Искаме някой да дойде да пророкува, някой да дойде да не каже: братко, сестро, ако тази вяра ти го имаш в Исус Христос, разбери, че вярата ти според Словото ще разбере и ти ще приемеш това пророкуване към твоя живот. Искам да си под тази светлина. Това ти не наричаш, Господи, че ние сме тази светлина на този свят.
казва: Женьо, прощавайте си греховете, но иди да повториш. Иди да повториш. Разберете, когато дойде при Исус, Той е милостив наистина. Любовта на Исус е показана върху нашия живот. Поклони се. Поклони се на Господа. Има и общение, взаимоотношение с Бога. Защото чакаме нещо. Да виждаме. Не е във виждането. Във виждането не е в виждането, не е там, което ти като погледнеш ще вярваш. А Бог иска ти да виждаш със своето сърце. С вяра да виждаш. Затвори очи, наведи твоята глава. Има общение с Бога, говори, кажи това, което тиши. Това, което се радваш в Господа. Благодари на Господа. Силата е от Господа. Обновявай духът си в мен. Амен. Алелуя. Обновявай. Алелуя! Да, Господи. Обновявай духът си в мен. Обновявай. Обновявай духът си в мен. Обновявай. Радостта нашата сила в Господа. Да, Господи. Радостта в Господа е нашата Навлез в молитва, общение с Бога. Алелуя. Обновявай духът си в мен. Обновявай. Обновявай духът си Това, което си иска в чрез Бога, мен. ти само имай съгласие. Обновявай. Амен. Свят. Алелуя. Свят си. Свят си, Господи. Чувствителен бъди в духа. Бог иска да те открие. Чуй това слово. Чувствителен бъди в духа. Алелуя. Бог иска да те говори. Ако си готов, кажи амен. Чувствителен бъди в духа. Сега иска Господ да ти говори. Чувствителен бъди в духа. Бог иска
da te говоря. Сега приемем в името на Исус. Чувствителен бъди в духа. Чувствителен бъди в духа. Алелуя! Иска Господ да ни говори. Бъди цяло насърчен в Господа. Осъзнавай се, осъзнавай се. Затова казва, Осъзнавай Ти, се, който спиш, искам да ти открия. събуди се, отрази, Осъзнавай се, чуй, разбери, какво да открия. защото Исус сега. той и за теб умря и възкръсна, за да може да имаш живот. Сега, който сега открия на тебе, осъзнавай се сега, покай се. Искам да живея в твоето сърце. Искам да бъдеш храм на Святия ти дом. Свят, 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 свят. Sana şükredin görkemli Tanrım. Свят, Sen свят, yürekleri gören Rab'sın güçlü Tanrım. свят, свят. Rab bu akşam sen yüreğime konuştuğun Rabbim. Ve sana bunun için şükredin ya Rab ki sen isteyen Rab. Bu akşam biz Pavlus'u hatırlayalım ya Rab. Ki Pavlus baştan nasıl bir insandı Rab. İmanlılara zulmeden bir insandı ya Rab. Ama gerçek görmediği zaman egemen Rab. O zaman ölünceye kadar hayatı seni yüceltmiştir Rabbim. İşte ya Rab sana dua edeyim bu akşamdan. Eğer ki bizim yüreklerimiz daha değişmediyse ya Rab. Lütfen bizdeki eskiyi öldüresin Rab. Dua edeyim sana bizdeki bütün eskileri öldüresin ve bizi yenileyesin ya Rab. Kutsal ruhun aracılığıyla bizi yenileyesin ki değil bizim dilimiz, sözlerimiz. Bizim yaşantımız seni göstersin Rab. Ki imanlı olduğumuzu yaşantımız kanıtlasın ya Rab. Eylemlerimiz göstersin ya Rab sana olan imanımızı. Sana olan sevgimizi ya Rab. Sana olan sadıklığımızı göstersin hayatımızda. Ne olur bizleri değiştir ya Rab, değişilelim senin önünde Tanrım ve senin istediğin gibi devam edelim yoluna Rab. Zulmetmeden yeni yürekle, yeni düşünceyle, yeni komutan ile her gün yenilikler ve sözün aracılığıyla yenilenmek isteriz ya Rab. Güçsüzlüğümüzü yenmek isteriz Tanrım. Ne olursun Rab yardım et bize ki güçsüzlüğümüzü yenebilelim ya Rab. Eğer imanımız kızdıysa Rab bizim imanımızı arttır ya Rab. Ruhun ve sözün aracılığıyla bizi güçlendir Tanrım. Sana dua edeyim ki Rab bizleri yenilesin. Sadıklık ruhu veresin yüreklerimize Tanrım. Düşüncelerimiz sana odaklı olsun Rab. Yüreğimiz sana odaklı olsun ya Rab. Gerçekten sözünde dediğin gibi Rab bizi tuz ve ışık olaraktan bu dünyaya gönder. Ve duamdır ki ya Rab gerçekten olabilelim tuz ve ışık ya Rab. Parlayabilelim kutsal ruhun aracılığıyla ya Rab. Karanlık ortamlarda ışık olalım ya Rab. Senin sözün Rab bunu biz de yapabilir ve sana duandır. Sözün ve ruhun aracılığıyla yenilenmek isterim Tanrım. Daha fazla isterim çünkü sen veren Rab'sın ya. Güçlü Rab'sın, zafer Tanrısısın ya. Zafer vermen için dua edeyim Rab. Bugün senin önüne farklı yürekler ve farklı isteklerle çıktık Tanrım. Her birimizdeki yüreğimizde olan isteği sana uygun bir şekilde tamamlayalım.
Çok fazla şey isteyebiliriz bu akşam. Ama nedir sana uygun olan Rab? Sana uygun olanı isteriz ki hayatımızda o gerçekleşsin. Çünkü sen o Rab'sin ki bizden daha fazla bizim için iyi olanı vermek istersin ya Rab. Biz de Rab kabul edik senin bereketini ya Rab, senin gücünü Rab. Eğer yüreklerimiz daha sevgisiz ise bu sevgisiz ruhunu azaltak ya Rab. Ve sevgi ruhunu istek ya Rab, sevebilelim, bağışlayabilelim ya Rab. Affedici olabilelim ya Rab. Ne olursun Rab bunu bizde yapma. Çünkü bunu yapmazsak Rab sende olduğumuz belli olmaz ya Rab. İsterim ki sende olduğumuz belli olsun Tanrım lütfen. Bunun için ya Rab dua edeyim sana ki Rab bunu bizde yapasın. İman edeyim sana Tanrım. İman edeyim ki istediğimiz zaman, karar aldığımız zaman sende gerçekte görmek ve yenilenmek için Rab. Sen bizimlesin ya Rab. Senin çomağın devlerin güven verir bize Rab. Düşmanlarımızın önünde bize sofra kurarsın ya Rab. Bizim bardaklarımızı taştırırsın Rab. Ve isterim ki bizim taşan bu bardaklarımızdan ya Rab etrafımız yararlanabilsin Rab. Bereketlenebilsin ya Rab. Bütün etrafımızdaki insanlar. Tövbekar yürekler oluşsun ya Rab etrafımızdaki insanlar. Sana teşekkür ederiz Rab bize verdiğin güçlü ruhun için. İç varlığımıza koyduğun bu tertemiz ruh için ya Rab. Ki bize yardım edin, güçsüzlüğümüzü yenebilelim. Bizi cesaretlendirin ya Rab. Bize konuşma yeteneği verin, anlatma yeteneği verin. Açıklık verin, kutsal ruh senin kutsal sözünde bize kutsal olan Rabbim. Sana şükredik ya Rab. Ve her şey senin ellerine teslim edik, bizi yenile ya Rab. Bizi yenile ki senin adın bizde yücelsin ya Rab. İstanbul. Господи, ние ти благодарим, Татко. Благодарим ти за хвалението, благодарим за тази жертва на хвала. Вярвам, че Господи е дългохатна, стигнал до Твоето, Господи. Господи, ние ти благодарим, защото ти приемаш. Това Твое помазание, Господи, Твоята сила, чрез Духа, който, Господи, докосва сърца, за да може наистина, Господи, да дойдем в осъзнаване, да разберем днеска ние защо сме тук. Защото, Господи, Ти каза, че тези, които са родили в Теб, тези, които вярват в Теб, Господи, моля Те, обнови нашата сила, обнови нашата вяра и Те моля, Господи, за всеки един от нас, който ще слуша Твоето Слово, Господи, защото Твоето Слово е живот. Това, което имаш тази вечер, моля Те, Татко, говори чрез Дякон Жили. Моля Те, Татко. Изпълни сърцето му, Господи. Това, което имаш към Твоята църква, моля Те, Татко, да бъде канал, който да дойде живата вода в нас. Живата вода, Господи, което е живот и сила. Господи, ние Ти благодарим, защото това е Твоето Слово. Това е силата, това е хвалението, това е помазанието. Колкото, Господи, по някой път, може би, като мислим по човешко, ние можем да разберем. Човешкото не може да разбере това, което е духовното. Затова ние ще благодарим за това, което изливаш чрез Духа Ти, Господи. В името на Исус. Амен. Благодаря ви, тези, които са прави, нека да седнат. Умолявам всеки един от вас, тъй като гледам, че е много детски служители.
учители са тук. Знаете, че само събота може, докато вторник не може. Затова грижете се за вашите деца, колкото се може. Нека да почитаме Божието Слово. Обичаме ли Господ? Ако обичаме, нека да запазим тишина, защото когато се говори Божието Слово, ти трябва да можеш да покажеш, че обичаш Божието с вяра, с любов да приемеш и да бъдеш изпълнител. Амен. Желю, топни се така. Дайте. И ще говориш на български. Столи? Добре. Вкладаю Санки Васмани. Пастор имам пак подарък. Благодарим на Господа за братчето. Халелуя. Как сте, братя и сестри? Добре сме, Господа. Добре сме, нали? Когато чувстваме Божията сила, помазание, присъствието Му, тогава много добре ставаме. Амин. Нека да се молим за Божието Слово. Татко, аз те благодаря за това прекрасното време, че изливаш, Татко. Благодаря ти, Татко. Много си прекрасен. Винаги показваш силата си. Винаги потвърждаваш, че ти си живият, реален Господ. Господи, сега говори чрез моята уста. Нека да бъда един безполезен слуга, който да пълниш и да изливам, Татко, който живите думи, Татко, живот. Говори чрез мене, Татко. Не искам да правя нещо, което да бъде 3 думи, а да бъде от духа. Да идва от небето. Когато идва от небето, тогава нашите сърца, халелуя, свет си. Свет си, Татко, достоен си. Благодаря ти. Халелуя. Да пазим радостта си в сърцето. Амин. Амин. Нека да отворим. Неемия. Осемдесет. Халелуя. Тогава им рече: идете, яжте гласно и пиете сладко и правете делове на тия, които нямат нищо приготвено, защото днес е свет Господ. И не скърбете, защото да се радвате в Господа е ваша сила. Амин. Амин. Може да седете. Халелуя. Бог ми даде това слово, братя и сестри, защото последните времена виждам, че, нали, християните просто Сатана така обикаля, че взима радостта. И днескашния ден Бог ми даде слово, че трябва ние да пазим радостта си. Защото ние, като човек, ако имаме Божият радост, тогава винаги ще бъдем силни в Господа. Защото, вижте какво казва.
защо да се радвате и в Господа вашата сила. Ако ние винаги пазим радостта си, тогава Сатана няма да може да се доближи при нас. Да, по някой път той като река и шлъв обикаля. Ама когато ние осъзнаваме, че той обикаля и Бог даде глас да го сгони, да не го допускаме в сърцето си, за да може да взема нашата радост. Нека да отворим Яков 4:7. Вижте какво казва Божието Слово. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола, и той ще бяга от вас. Амин. Значи ние като християни, като Божий народ, трябва да пазим нашата радост, който Бог даде в нас. И Божието Слово казва винаги да се покоряваме на Бога. Защото ако не се покоряваме, тогава Сатана влиза. Сатана, ти никак няма да имаш радост в Бога. Той трябва да го осъзнаваме, братя и сестри. По някой път искаме радост хем в Бога, хем в света. Той няма да стане. Зато и винаги духовното радост изгубваме. Защото бягаме в светското радост. Бягаме в греха, защото не се покоряваме на Бога. Не се покоряваме на Божието Слово. Когато ние ден нощен, ако четем Божието Слово, това Слово винаги ще прави, винаги да бъдем радостни. Да, ще идва проблеми. Да, ще идва атаки. Ама винаги ще се радваме в Господа. Защото Божието Слово казва, от каквото да минавате, от каквито изпитания, трябва винаги да се радваме. Халилуя. Трябва да се противяваме на Сатана. И Божието Слово казва, той ще бяга от вас. Той ще бяга от нас, братя и сестри. По някой път, идваме, радваме се в Господа, ама когато излизаме, нашият радост става със света. И тогава духовното не може да устои в нас. И ние, като християни, трябва да пазим радостта си, за да може да имаме сила в Господа, защото радостта на Господа е нашата сила. Ние, ако имаме радост в Господа, винаги ще имаме силата. Винаги ще се противяваме на Сатана и винаги ще бяга. Няма да вземе място в нашите сърца. Халилуя. Нека да отворим Йоанна 10:10. Вижте какво казва Божието Слово. Крадецът влиза само да открадне, да загуби и да погуби. Аз дойдох, за да имате живот и да имате изобилие. Амин. Амин. Значи, крадецът, Сатана, като идва, той идва да краде, да загуби и да подгуби. Значи, ние когато допускаме Сатана да вземе нашият радост, тогава, като взима радостта, тогава ние нямаме силата. И не искаме нищо да направим. Дори да съм молен. Дори не искаш да се молиш, дори не искаш да четеш Божието Слово. И по-бавно така
духовно влизаш в кома, от комата в гроб. И точно това крадецът казва, а Исус дойде, аз дойдех, казва, за да имате живот. Амин. Амен. Дали ние приемаме това живот? И да го имате изобилие. Бог дава, Той дава изобилие. Ама ние, за да живеем в изобилие, ние трябва винаги да сме... Трябва нашата радост да бъде в Господа. Ако нямаме радост, тогава идва крадецът, влиза и почва да действа. Халилея! Нека да отворим сега Притчи 4:23. Притчи. Отворили ли са? 23. Да. Вижте какво казва Божието Слово. Повече от всичко друго, що пази сърцето си, защото от него са извор на живот. Амин. Значи, братя и сестри, трябва да пазим нашата сърца. Защото човек има свободна воля. Ако ти прия си радостта на Господа, любовта на Господа, и ти трябва винаги да бъдеш радостен, винаги да обичаш, защото Божието Слово казва повече от всичко друго, що пази сърцето си, защото от него са извор на живот. Значи, ние позволяваме кой да влезе в нашата сърца. Ако си позволил Бог в твоето сърце, Неговият любов, Неговият радост, ти трябва да го пазиш. И винаги трябва да бъдеш буден и трезвен. Защото Сатана, той обикаля. И той иска винаги да влезе в нашата сърца. Да владее. Той преди беше в нас, в нашата сърца. Ама ние, когато приемахме любовта на Господа, приемахме Исус Христос, приемахме Неговият радост, трябва ние да живеем в Божията любов и радостта на Господа. Човек има свободна воля. Може ти да си вън, да удариш, да клопаш. Отвори вратата, ама аз имам свободна воля дали да отваря или да не отваря. Винаги да осъзнаваме, братя и сестри, когато Сатана удря, винаги да осъзнаваме, да не отваряме врата. Да не отваряме врата, защото той като влиза, той почва да прави бъркоти. Бог иска да подрежда любовта ти, радостта ти, мирът ти. Ама дали ти ще позволиш? Ако един ден позволяваш на Бога, втория ден позволяваш на Сатана, ти никак няма да имаш Божията радост. Ти никак няма да можеш да пазиш Божията радост. А Бог иска да пазим. По някой път, искаме да растем в Бога. Искаме много неща да правим
за Бога. Ама не можем. Защо? Защото позволяваме злото в нашата сърца. Защото апостол Павел така казва: искам да правя добро, ама злото ми преминава. Защо? Защото грехът, който е в твоето сърце, той позволява. По някой път много хубави, много добри неща искаме да правим. Ама когато искаш да направиш, искаш да го направиш, а когато отиваш там, друг става нещата. Искаш нещо добро да правиш, ама когато отиваш дадения човек, просто злото взима, владее теб. Първо Петро 5:8. Бъдете трезвени, будни. Амен. Амин. Църкво, спим ли? Нека да се събудим малко. Съгласявайте се. Амин. Бъдете трезвени, будни. Противник ви, дяволът, като река и шлъв, обикаля и търси кого да погълне. Той иска да погълне твоята любов. Той иска да погълне твоята радост, мирът. Сатана никакво не иска да имаш Божията любов и Божията радост. И мир. И мирът на Господа. Защото човек, когато има мир, тогава разбира нещата. Човек, който няма мир, се иска нещо да прави. Искам да правя. Ама когато нямаш мирът, не можеш да видиш какво завършиш. Трябва да имаш мир. Да погледнеш малко нещата, за да може да разбереш къде си грешил, защо стана това нещо. Трябва да се осъзнаваме. Халелуя! Нека да отворим сега Еремяни 15:13. Вижте какво казва Божието Слово. А Бог на надеждата да ви изпълни с пълната радост и мир в вярването. И тъй, защото чрез силата на Святия Дух да ви премножи надеждата ви. Амин. Важно е, брати и сестри, да имаме надежда, да имаме пълна радост в Господа. Нека да се осъзнаваме. По някой път мислим като казваме радост, ма не това е светската радост. Днеска играеш кючек, после плачеш. Това е радост, радостта на Господа. И пълната радост. Трябва да придобиваме това, пълната радост. И мир. И в вярването и тъй, защото чрез силата на Святия Дух да се преумножи надеждата ви. Амин. Халелуя. Нека да отворим Яков. Първа глава, 2 стих. Халелуя. Вижте какво казва Божието Слово. Съчитайте го за голяма радост,
братя мои, когато паднете разни изпитни, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост, Амен. а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъде съвършени и цели без никакъв дейност. Амин. Значи Божието Слово казва, когато минаваме от различни разни изпитания, трябва да се радваме. Като мислим така, да минаваш от изпитание, да се случи нещо зло, а да се радваш. Това е голямо нещо, братя и сестри. Значи, Божието Слово, знаете ли какво открива тук? Това стих. Значи, когато идва злото, ти трябва да го приема с радост, защото радостта на Господа е нашата сила. Ако изгубиш радостта си, тогава изгубил си силата. От каквото да минаваме, трябва винаги да се доверим на Бога. Ако знаем, че Бог, Той, когато ти си в нещо, чекаш йо-йо, нямаш изходен път, а тогава Бог казва, там където няма път, Бог прави път. Ама ти трябва да познаваш Бога. Дали познаваш Бога? По някой път казвам, Господи, приемам Теб като личен спасител, ама до там. Какво означава личен спасител? Значи, когато става нещо, ти искаш от Господа вече. Ти искаш от Господа вече помощ. Защото знаеш, че силата от Него идва. Вече ти не се доверяваш на твоето аз, ти се доверяваш вече в Божието сила. И зато, че Божието Слово казва, читайте за голяма радост, братя мои, когато падате в разни изпитни. Ще минаваме от изпитания, братя и сестри. Ама важното, винаги трябва да се осъзнаваме, че най-много трябва да пазим любовта и радост. Защото, ще видим в Галатяни 5:22, от любовта идва радост. Това е второто. Трябва да не изгубиш любовта и да не изгубиш радост. Ако изгубиш радост, ти няма как да имаш мир. Това са свързани. Зато, че когато минаваме от изпитание, осъзнаваме, че това е изпитание, трябва да се радваме. Нека да отворим Авак. Авакумо. Авак. Три, 17 и 18. Вижте какво казва. Защото ако и да не цъфти смоковницата, нито да има плод, по лошите труд на малцината да се осуети и нивите да не даде храна, стадото да се отсече от оградата и да няма говеда в оборите, пак аз ще се веселя в Господа.
ще се радвам в Господа на Спасителя си. Амин. Винаги трябва да се радваме, братя и сестри. И на нямане, и на имане трябва винаги да се радваме. Сатана винаги удря от това. От парички. Защото ние като хора обичаме парите. Като нямаме пари, вече почвам вече какво да направим. Казваме, без пари не мога. А без Бога? Без Бога? Като имаме Бог, имаме всичко. Ако имаш Бог в твоето сърце, в твоя живот, ако имаш Неговият радост в твоето сърце, ако имаш Божията радост, ти на нямане винаги ще се радваш. Защо? Защото Бог ще приготви сърца. Ти доверявай се на Бога. Бог промисли на пътиците. Ние сме по-ценни, братя и сестри. Ние сме по-ценни. Ние сме по Божият образ. Халелуя. Нека да отворим Псалом 28:7. Господ е сила мой и щит мой. Амин. Дали е Господ е сила наш? Вижте какво казва. Господ е сила мой, щит мой. На него е уповало сърцето ми. И той ми помогна. Значи Давид знае Бог кой. Вече той не се доверява на своето си сила. И Бог, вижте какво каза. Господ е сила мой. Дали Господ е твоята сила? Дали Господ е твоята щит? Дали на Него се уповаваш? А на Него уповава сърцето ми. И Той ми помогна. Затова се развесели сърцето ми. И песни си го изхваля. Амин. Когато ти винаги покорява се на Бога, винаги Бог ще те радва. Дори в трудното момент вече не очакваш, казва, че няма как вече да се случи. Ама Бог е този, който радва. Радва сърца. Защото Той е сърцевидец. Той знае твоето сърце. И Той изпълва твоето сърце. Дали позволяваш Господ да изпълва твоето сърце с радост? Защото човек, който има радост, тогава от неговият уста излиза хвала на Господа. Амин. Хвала излиза. Човек, който няма радост, как ще хвали? Щеш. Ще отвориш устата си, ама от уста. А когато имаш радостта на Господа, тогава с цялото си сърце извор ще имаш. От радостта ще извираш вече, ще имаш вече от небето ще идва. Халелуя.
Господ е сила на людите си и Той е крепост за избавлението на помазаника си. Амин. Амин. Нека да отворим последно Филипяни 4:4. Нямам време. Тук ли сме? Вижте Божието Слово какво казва. Радвайте се всякога в Господа. Амин. И Божието Слово казва, пак ще кажа, радвайте се. Амин. Амин. Братя и сестри, винаги да се радваме. Ма не в света, в Господа. Ако нашата радост е в Господа, винаги със сила ще вървим. Винаги ще хвалим нашия Господ. Винаги ще бъдем готови да взимаме от Господа и да действаме. Амин. Бъдете благословени. Нямам време, още малко има шао. Нямам време. Бъдете благословени. Нека да се молим за Божието Слово. Господи, благодаря Ти за Словото, Татко. Благодаря Ти, Татко. Ти говориш, Татко. Дори на един човек Ти говориш, Татко. И вярвам, че Ти си говорил, Татко. Нека сега това Слово, Татко, да живее в нашата сърца. Научи ни, Татко, как да пазим Твоето Слово в нашата сърца, за да може да го живеем, Татко. Да не будем, Татко, само слушатели, а направи ни, Татко, винаги да бъдем изпълнители на Божието Слово. Татко, благодаря Ти. Нека сега искам, Татко, в името на Исус Христос, нека сега това Слово да живее в нашата сърце и да дава плод, Татко. Благодаря Ти. Това исках и просих в името на Исус Христос. Амин. Слава на Бога! Тук сме, нали? Тъй. Братя и сестри в Господа, ние благодарим наистина за това Слово, защото Словото не е от човека. Колко може да разберем, че от Бога? Ако сме съгласни, нека кажем амин. Амин. Защото Словото е на Бога, не на човека. Разберете, ние сме човек, ние сме хора, ние не можем. Не можем нито една дума с другата дума да го свързваме. Но когато Святия Дух дойде, разрешим на Святия Дух, вижте, не в литературата, не в литературното говорене. Важното това да почувства Святия Дух с вяра. Разберете. Ние християните, тези, които са от Бога родени, тези, които наистина вярват, че Исус Христос е Господ, те ще благодарят. Имате ли тази сила да благодарите на Словото? Амин. Добре. Няма да продължа, тъй като времето много бързо си вари времето, но ние ще благодарим. Има ли някой, който искат да благодарят на Господа? Страта. Айде, Панчо. Şükürler edeyim diri babama. Büyük günümüz için, beni imanda tuttuğu için, binlerce teşekkürler edeyim ona her şey için. Bu savaşın içinde olduğum zaman Rabbim bırakmış olmayı. Orhan için teşekkür ediyorum. Anası Bulgar'a çekildi.
за България. Ablanı vermiş onu. Bana söylemeyi. Bir saat geçiyor, ben de vereyim daha bir kere bunu. Тя повтаря и дава ни казва. Şükürler edeyim budur babama, hani yavrucuğuma bir şey olmadı. Тя благодари на Господа. Duydu benim sesimi. Sildi benim gözyaşımı, yavruma bir şey olmadı. Gözüm bütün gece üstündeydi. Şükürler edeyim budur babama, hani benim yavrucuğumu korudu. İnanın güveneyim, hani bu savaştan çıkaracak beni. Rabbim bana dayanacak güç veriyor. Şükürler edeyim her şey. Той трябва да внимаваме с лекарството, защото така е. Но благодарим на Господа. Някой друг? Нечо? Можеш ли, брат? Искаш ли микрофон или искаш си микрофона? Слава на Бога, братя и сестри, благодарим Господи. Колата беше направила малко машина, нали? Имаш там по пътя бая часове пътувахме. Ама благодарим на Бога, че нямаше опасно. И имате много поздрав от Нова Завер, от църквата, от Сашо пастор и пасторката. Предавай! Чуваш ли? Преди тази стилмара беше брат. Добре. Аз да благодаря на Господа, защото най-вече за Словото. Словото, защото наистина Божието Слово е толкова насърчително, толкова поправя нашия живот, че там, където сме паднали, прави така, че да се изправим. И Божието Слово ни дава, обновява нашата сила, умът ни. Чухте, че Словото, което прочети дяконът, който там каза, че Сатана е като река е шлъв, обикаля, търси. Той е търсещият. Той е погубищият. Той е този, който гледа да краде, да убива, да заголи. Но нашият цар не е такъв. Нашият цар е владител, който е Исус Христос, който ни дава радост и любов и вяра. За да може ние да уповаваме наистина на Господа и когато и да дойдем при Него, разберете, че Бог никога не казва махни се, но казва ела. Ела, такъв какъвто си. Вижте, Иисус Той призовава. Той е този, който обича. Колко ние може да покажем тази любов? Можем, нали? Добре, ако има някой, който иска да благодари, няма, така ли? Добре, записани нужди? Леман. Да. Се помолим заедно. Лия. Леман, така ли? Българско име Лия. Турско Леман. Добре. Ще се помолим за нея. Плачела много. Нормално е. Децата плачат по-бързо. Растат. От време на време добре да плачат. Но Бог да даде на родителите смирение. Да, и те се нуждаят от търпение. Добре, готови ли сме да се помолим? Пасторе, имаш ли нещо да кажеш? Пасторки? Добре. Ние се радваме и за тях, наистина, че са отделили време, за да могат да дойдат от Лютвен София. Виждате Бождарка с Зекия, заедно са. Ние благодарим на Господа за тях, че те са тук, че са покорни наистина, показват любовта си. Бог да ги благослови силата. Ако чакате някаква награда, то от Господа. Амин. Затова твоята награда е от Бога. А най-вече когато кажеш, Господи, готов съм да те приемам като Спасител, но ще дойде времето. Само бъди покорен. Когато чувстваш
тази топлина, когато чувстваш в себе си сърцето, огъня, този който, защото има момент, когато усещаш топлина, усещаш нещо, което настръхваш, разбери, че Бог така не. Христос казва, и аз платих цена и за теб. Иди да се колебаеш, защото много хора са тук, които чакат нещо да се случи и тогава да приемат Исус. А блажен е този, който го чака. Такъв какъвто идва при Бога. Блажен е. Има най-различни пътища, но Бог казва до тук ти ми трябваш. И съм радостен, че съм бил покорен най-вече на Господа, за да мога да извърша делото на Господа. Затова ние сме родени на този свят. Не че само да се женим, не че да се радваме в този свят, а да покажем Исус, че Той е жив. Че има вечен живот. Амен. Добре, нека да се изправим, да се помолим тогава. Разбери, когато тръгваш за България, трябва да си готов. Трябва да си облечен. Трябва да си приел. За това, че срамът не е от Бога. Бъди смел. Божието Слово казва, бъди силен и смел. Не на тър, а това, което ти самият си решил. Решението е твоето. Ти решаваш. Затова, че като дойде, много хора сме видяли дори през нощта, през часове, ела, пасторе, готов съм, искам вонно, искам покаяние. Затова, че сега е благословеното време, благоприятното време. Затова казвам, хлопа, вратичка, означава сърце. Ако чуеш този глас, отвори. Отваряш тази врата. Той не е с принуждение. Бог не иска никой с принуждение. Той е милостив, Той е любящ. Той обича. Затова, че блажен ще бъдеш, когато на тези години търсиш Господа. На млади години. Дори може би ще кажеш, защо не съм го приел по-рано? Защото много от нас такива, ние си казваме тези думи. Пътят е Исус Христос. Добре. Господи, ние Ти благодарим за Словото, за хвалението, за песните, които изля чрез Духа Си. Господи, ние не знаем. Дори и аз не знам живота си, не знам. Не знам. След като завършим служението, не знам как ще премине животът ми, часовете ми, с какво ще се срещна. Но най-вече, Господи, знам, че аз съм в Теб. И през каквото и да премина, Твоята ръка не се е скъсила. Твоят джезъл винаги ме утешава. Дори да премина през долината на мрачна сянка, Ти ме утешаваш. Ти ни пазиш. Господи, благодаря Ти. Моля Те, Татко, сега, тъй като нямаме записани нужди, имаме една изказана нужда за Лия. Моля Те, Господи, за това детенце. Плаче много. И Те моля, Господи, ако има някакви болки, защото ние не разбираме езика на тези деца. Те плачат, ние разбираме, докато Ти разбираш, Господи. Ако има някакви болки, моля Те за изцеление. Всичко да бъде за Твоя слава. Господи, моля Те за всеки един от тук, братя и сестри. Господи, може би някой е в някаква нужда. Било с жена си, с децата си, с внуците си. Може би има нужда от работа. Господи, Ти винаги протягаш Твоята ръка. Ти винаги казваш, довери се, чадо мой. Господи, нашата вяра е в Теб.
Господи, благослови нашата седмица. Благословена седмица да прикараме, препътвайки в Теб, както пръчка препътва в лозя и дава плод. Нека, Господи, да препътваме в Твоето Слово. За да може, Господи, да бъдем светлина и сол на този свят. Моля Те за всички пастори и пастирки и всички служители, влияни за всеки един, който и по света да дойдат в покаяние. Моля Те, Татко, за пастора Сен, Господи, да поднови силата му, Господи. Моля Те, Татко, силата, която Ти даваш, това го даваш, за да може, Господи, да работим за Тях. Защото Ти хранеше, Господи, Илия. Ти го хранеше, Ти го поеше, Господи, за да може той да помаже царе, да помаже пророци, да издига. Господи, моля Те, поднови силата му, Господи. Това, което има с него, Господи, нека наистина, Господи, когато Ти подновява силата, Господи, това е, което отдаваме слава и показваме, че Ти си Исус Христос. Господи, моля Те, така и също и за пасторка Милка. Благославяй ги, Господи, в единомислене, в сила, Господи, за всяка една болка, никога да няма власт в техния живот. Моля Те, Господи, за децата им, това, което планува, всичко да бъде според Твоята воля. Господи, знам, че днеска пастора Сен, той прекара една малка операция от зъба си, Господи. Моля Те, Господи, дай му сила. Изцели ни, Господи, да зарасне, Господи, и всичко да бъде за Твоя слава. Оставаме се в Твоето помазание. В името на Исус Христос. Нека заедно да кажем Амен.